Българската национална телевизия представя аплодисменти за група Немо, с които започваме. Тодор Батков. Ние сме първият клуб, който ще има собствен стадион. Айде бе! Айде, стане интересно! Идваме от север, идваме от юг. Старите лескари, до един сме тук. Илияна и Себастиан Костови. Семейство ММА бойци. Това ли бикини фитнес? Да. Никой не вижда никакви бикини. Еделина Кънева, оперна певица.